Неотдавна във Варна беше Тони Димитрова. Съвсем точно ви казвам, че това е най-искреното момиче, което съм срещал в живота си. Вижте, Тони Димитрова. Добър вечер, Тони. Добре дошла в Шик-Шок шоу. Добър вечер. Добре заварили. Приятно си изненадана, разбрах от Мустанг ТВ. Ами да, от Бургас, гледайки ви жълтото конче, си представях, че се намирате някъде под наем в някой блок, както обикновено се случва. Повечето кабелни телевизии. Да, за жалост, но вие сте наистина щастливци. Вашата сграда е просто много хубава. Американска. И с тия сериозни бодигардове така отпред. Съвсем стои много сериозно, много сериозно. Много красиво е вътре, много е приятно, много е чисто, не мирише на цигари, въобще много е хубаво. Радвам се, че ти харесва. Какво още като впечатление от Варна? Ами аз от Варна имам и други впечатления. Варна си е много хубав град и аз го обичам, освен това тук живее един мой много скъп човек, моя брат с неговото семейство. Всъщност свързана съм с Варна, не само с песента. Варна е хубав град. За жалост лятото ми се случи така една неприятност, но тя се преживява. И хубави е града, много, много подреден град, чист. Защо не кажеш какво се случи лятото? Ние успяхме чрез Мустанг ТВ да ви помогнем до някъде, макар че... Да. Поукрадоха ме малко тук. Не само мене, и Ева и Гого. Домина, да? Да. И аз така от Бургас си тръгнах с един шранк пълен с дрехи и с 2 торби. Аз се върнах по чехли с една торба. Това се случи, но живот и здраве. Какво да направим сега? Да, казват, че душата ти е богата. Разкажи за себе си. Какво? Как започна всичко? Кое? Примерно кариерата. Аз не мисля, че точно се нарича кариера това. Все още? Все още не. За мен все още тая приказка така... Не, че не е реална, просто си е... Така нещо много светло се случи в живота ми. Нещо, което не съм очаквала чак толкова много. Как започна? Случайно, наистина случайно. Така си пеех. Пеех си в Бургас, по заведенията, докато не се случи едно събитие. Участвах в едно шоу на Ева и Гого за радост на бургазли и то мисля, че ще се поднови. Беше справо за 2 години. И там се запознах и с Ева и с Гого, там ме чу Стефан Дионов и оттам започна тази въртележка, тая омая, както искаш така го разбирай. Оттам моята приказка така беше. Започна приказка, да? Да, започна. С една дума, Гого и Ева откриха и като глас, и като лице Тони Димитрова. Да. А аз в тяхно лице открих страхотни приятели. Коя е първата песен, която изпя? Българска. Други песни пееш ли? Да. Ето колко неща не знам. Добре, първата чужда песен. Първата чужда песен беше Carried away by moonlight shadow. И го изпях на безобразен английски, не че сега е много по-добър. Това беше преди няколко години. Много преди да изпея Сърдечна болка на шоуто на Ева и на Гого. Я да чуем как звучи тя. It's a holiday. Чудесно. Би ли ми подсказала коя е българската песен, която представи? Нямаше българска песен тогава. Всъщност представих една на Джана на Нини на шоуто на Ева и на Гого. Ноти маджике и секуендо кло. Нещо такова беше. Сега текста не гарантирам, че е много верен. Нали? А пък българската беше един дует с едно момче. Огън от любов. Защото то си имаше регламент. Прави се една солова песен, 2 дуета и 1 квартет. Господи, какво нещо. Така че аз не изпях солова песен българска, но изпях един дует Огън от любов. Да, на Силвия Кацарова и на Васил Найденов. Да чуем. Думите са дим, сбирай моите писма, но не ги чети, идвам вместо тях.
Пяла ли си с Васил Найденов тази песен? За жалост не, но съм я пяла пък с Драго от Тоника. Защото имаше и такъв момент в шоуто на Ева и на Гого. Всеки от участниците пееше с някой от Тоника и аз така имах късмета да пея с Драго тогава. Абе ти много ми говориш за шоуто на Ева и на Гого. Няма ли да говориш за Шик-Шок шоу най-после? Ами на мен Недионов ми е забранил да използвам думи, в които има много С и много Ш. Аз точно това искам. Затова ще чуете как ще звучи от моята уста. Шик, шок, шоу. Направо подсвирквам. Добре, би ли могла да го изиграеш? И как да го... Не, мога да ви го изпея. Я да чуем. Шик, шок, шоу. Шик, шок, шоу. В мен остава... Страхотно. Добре. Тони, толкова си забавна. Сигурен съм, че много обаждане ще има по телефона сега с въпроси към тебе. Кажи, какво не казваш за себе си? Ох, не казвам на колко килограма съм. Защо не казваш? Не, казвам, че още съм двуцифрена, нали? Тогава се успокоявам. Това е в кръга на шегата. Очакваше да станеш цифрена? Не, вярвайте ми, аз цял живот съм на диета. Но има една приказка, все съм на диета и все си хода гладна и дебела. Нали? Така сега си го употребявам този като виц, така се звучи, защото има и продължение по-добре дебел и сит, отколкото дебел и гладен, нали? Да. Но това не те притеснява, нали? Притесняваме, честно. И така, има много обаждания. Всеки сега, така ми се обажда, ще дам една рецепта, да свалиш много килограми, хиляда така неща ми се случват, ама аз все нямам време, защото за диетата трябва по часове там нещо да се спазва. При мен не. Моя живот е много обърнат. И остава да ми кажеш, че твоето хоби е яденето? Не. Тогава рецептите за отслабване. Според мен това си е глад. Всичко друго направо. Добре, какво предстои? Какво предстои? За моя радост на 4 декември ще имам концерт в София, в НДК, организиран от Мега Музика. За всички бургазли, живеещи в София. Да направиш един концерт и за всички бургазли, живеещи във Варна. Във Варна. Мога да го направя за всички варнали, живеещи в Бургас. Може и така може. Защото има такива и аз имам даже приятелка така, бивша варналийка, настояща бургазлийка. Аз исках да ми кажеш в личен план какво предстои. Сватба не. Защо? Не. Аз не обичам сватбите. Затова ли няма да се омъжиш? Не, аз си живея с моя приятел, но просто не считам. Нищо не казваш за него? Задължително. Той не ми дава. Сега го няма. Той си в Бургас, много хубаво момче, малко черничко. Сега ще те чуе, наживо ще те чуе сега и няма да може да реагира. Говори за него. Малко е черничък, така мургъв е, българче си. Обича много музиката. Той е шофьор, съвсем обикновено момче и просто много хубав човек, много весел човек и много ме разбира. Нямам проблеми. Точно така. Най-важното е да нямаш проблеми. Какво ще му кажеш от Мустанг? Миленчо, ти си знаеш. Добре, никой друг не знае, така ли? То ти личи, ти още... Добре. Какво ще кажеш още за бъдещите ти планове? Като вече творчески планове? Диск, касета, нещо? Да, този въпрос вече много пъти така, като ми го задават и аз обикновено почти нищо не казвам, защото скоро диск няма да излезе втори. В смисъл, аз не искам да бъда така певица, която на всеки 2 месеца издава нова продукция и фактически той издава нещо, ама то нищо няма вътре. Искам да има хубаво, да бъде качествено това, което издавам, а качественото не се издава бързо. В момента работим върху песните, но най-рано следващия ми диск ще излезе до година лятото. 1 година. Да. Това е съвсем нормално. Да, и аз така си мисля, не бързам. За какво мечтаеш в кариерата си? В кариерата си за какво мечтая? Мечтая да съм си жива и здрава, като съм си здрава, значи ще мога и да се справям. Така мечтая не за спокойствие, защото аз съм човек, който обича явно стреса. Трябва винаги нещо да ме натиска, да съм под напрежение и
И така е, моят живот е под напрежение. На пръв поглед може би изглеждам спокойна. Не, никак не изглеждаш спокойна, напротив, много темпераментна. Радвам се. Да. Защото всички ми казват, не ти личи, че се притесняваш? Аз казвам, как не ми личи, аз цялата се треса. Не ти личи? И аз изглеждам съм, мисля, че съм като маска понякога. А може би имаш маска? Не, нямам маска. Нямаш. Не. Как би искала да изглеждаш? Как бих искала да изглеждам? С по-малки бузи искам да бъда, иначе същата. Ще кажеш ли как те познават твоите приятели? Като как ме познават? Тези, които си ме познават, си знаят, че аз не съм лесен човек. В смисъл? Аз на моменти искам да мълча, просто ми се мълчи, с никой не ми се говори. Просто има така, може би... Това е добре и за гласа. Чувал съм. Не е точно заради гласа, просто аз искам на моменти да мълча. И така понякога много хора си мислят, че съм сърдита отделно, но аз така преди бях много тънкообидна и реших, че няма смисъл от това. Това от темперамента. Мисля, че си много чувствителна. Да, и така имах един много грозен навик, ако мога да го нарека, като се нацупя, че и млъквам. Да, всичко отгоре. Да, това е ужасно. И така реших да го изкореня от себе си. Човек трудно се преборва с природата си, но надявам се аз да се преборя. Толкова слънчево момиче си. Просто усмихвай се непрекъснато. Да, понякога и на мен ми се цупи. Честно, идваме така отвътре да си млъкна, да си гледам в една точка. Първи път чувам това. На мен ми се цупи. Не, понякога просто така мълчи си. Тони, какво говорят за тебе хората? Ох, какво ли не. Кажи какво. Не. Какво ли не ми се приписа, честна дума. Така, в личен план имам предвид, но така, преди се... Какво да ви кажа? Много елементарни неща, няма смисъл да ги говоря тук в ефира. Отделно така чувам и добри неща за себе си. Лошите преди ги преживявах много. Ма се тръшках, ма плачех, ма защо така? Защо ми казват това, защо ми казват онова? Сега вече не се вживявам никак даже. Приятно ми е, когато говорят и хубави неща, но когато прекалят, пак ми е неприятно. Да. Така съвсем... Нали знаеш, че всичко е реклама? Да. Трябва да се възползваш от това. Да. Умишлено зададах въпроса какво говорят хората за теб, защото има една такава песен, ще не изпееш ли? Абсолютно. Бъди сигурен, че ще изпея на живо. Нали? Само трябва да ми пуснат музичка. Аз искам първо да чуя без музика. Добре. То не съм си взела, но как да стане? Да видим. За тебе хората говорят, че ти си тъмен летен облак. За тебе хората говорят, че ти си тъмен летен облак. Прииждаш бързо и отминаваш, и после 100 беди след теб оставяш. Прииждаш бързо и отминаваш, и после 100 беди след теб оставяш. Но да повярвам, не мога. Аз виждам слънце в твоя поглед. С лъчи от нежност ти се ме галиш, и страсти огнени в мене палиш. С лъчи от нежност ти все ме галиш, и страсти огнени в мене палиш. И още хората говорят, че ти напомняш дъжд пороен. Заливаш крехки треви зелени, погубваш всеки го най-много мене. Заливаш крехки треви зелени, погубваш всеки го най-много мене.
светлина и те обичам. Пред тебе само аз коленичам, отпивам светлина и те обичам. Страхотно е, нали, уважаеми зрители, разбира се, че Тони пя на живо в студиото, а как изглежда чудесно виждате сами. Това е и благодарение на нашата първа камера, господин Иван Любенов.